Едно бързо включване. В момента сме на протеста в Велинград. Искам да ви кажа нещо много интересно. Костадин Костадинов преди няколко дни пусна една публикация, в която каза, че на този протест всъщност се организира за... как бяха точно думите му? Криминално проявен циганин, който бил внасял животни, знайки, че са чумави и ги продава на хората, защото от това изкарвал много пари. Това е пълна смешка. Аз между другото те хора ги познавам, те са много голямо семейство, много отдавна се познаваме. Криминално проявени от тях нито един няма, но искам да ви покажа нещо, което е много смешно. След като минаха няколко дни, цяла България започна да се базика буквално с този български гений политически Костадин Костадинов, те яхнаха протеста. Искам да видите, тук се намираме в момента. Имаме една много хубава шатра. Имаме една много хубава шатра, която обаче е маркирана така. След като Костадинов оплю протеста, обиди всички хора, които са тук и които са идвали и ще идват от тук нататък, виждате сами, в момента го превземат.